informacje, miałeś kapie informacje. Betoszu, beto na wojna. I lata 950 typu lito, stare moko po dobre. No, mekari bez tytu, wleży syn, ty kiezy syn to i patnie bekme na more. Запали гъми, чинката. Усетих, че съм подозрени и както бях така в съмнение, покарах из цигулката. Ам си разе! Живеех беше и така. Да, че ли да беше? Живеех беше и така. Ту усетих подозрени, тук пак някакво съмнение, свириш там цигулката. И лада 965-та я. И ти чека за бреника, чаша пък съвсем за трика. Оказахме се терене. Полите си талаки и къси музикати, а наоколо вода. Гледаш да ни тъжа пият, както и те вода не пият. Аз ти че си Дунава. Азия! Точно! Нещо се те получава, а не че си Дунава. Получи се ерония, то направо стара драма. Получавам телеграма, точно, назначен си. А, киди ме в нашата филхармония. Беси се така, беси се така. Зимата сме на морето, лятото в пирхането. Свириш на симфония, хора ме вече. Живей си все така, живей си все така. Зимата сме на морето, лято дува в лето. И още симфония, петата симфония. Опа, Бетховен. Почувайте се като госпожата там. Почувайте се. Сега, защото ще направим едно доста драматично парче, за което се извиняваме предварително. Душа пречи ли ти тук, не? Не, защото нали, двама диригенти на едно място, малко антагонизъм се получава, но... Нещо. Не, тя, ами съкън, да, иде, защото... Абе, с тебе лошо, ама без тебе два пъти ба. Миша! Да! Къде те скрихайте, бе, душа? Ти, защото изпъкна, той Мишо изпъкна тук много, пред излезе, свири тук, излага се. Нищо. Добре, душа. Сиди, иди от свободно, чувствай се по-свободно, бе. Свири си. Сега само да взема душата с иголката, защото много трудно имам тук да свиря пицикато. Пицика, а не, не, а, не, иде така. А, аз ако трябва, Мишо ще го изигам, да иде. Двокатите придираха на празна.
Σε τετρίσινε τέμπια κοντοτέ. Στε ίδμα μα βα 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 βα. Violeta, violeta, zašto si večno tužna i namučena? I izvanredno molite, kaži mi pak zašto taka si? Palači dete, baš tati i nemine, došao si ga. Ах, Виолета, Виолета, кажи ми, моля те, отново ти така, както ми казваш и ти попреди въобще, нали така, аз да ръвай. Палачи, дете, ваше тати е невинен. Ви серемо ще победиме. Абе, хубаво свири. Хубаво свири, аз сега, Мишо. Bobo se. Слушай сега. Също като в 13-та година войната. Господи доктор, в държавна болница му се видите. И там така малко, малко, ако обичате за известно време, точно така още малко, мама така, а мама не стане ти. Защото камион ме блъсна, тракторът ме гази, багер ме товари, педали какво. Камион ме блъсна, тракторът ме гази, багер ме товари, педали какво. Кайде си ти орехи, кайде по нагоре, там по байера, ставам по найера. Кайде си ти орехи, кайде си колата, само видете си, че си си здравата. За стари баби, бубите са слави, за млади другарки, със има други мерки. За стари баби, бубите са слави, за млади другарки, със има други мерки. Кайде си ти орехи, кайде по нагоре, стани корони, каре си ги оре, каре комо тесно, тени ти се види, шо се до тесно, моя бъдна тукъра да бъдна. Хай си пинал вино, направо си не кино. Долу алкохола, пите кока-кола, швейбога и сода, само кола вода. Каре си фиори, каре по-нагоре, защото за баира ще стане панаира. Каре си фиори, закатай си колана, тъни си стъпи колана, бави по колана. Камиона ме влъсне, тректора ме гази, багер ме товари и фейс, не ли какво? Опа! Камия ме мусили, тетора ме гази.
Благодаря много. Няма и нужда, бе. Няма и се. Няма и нужда. Ние тъй сме излезли сега тук да се излагаме и ще се изложим до край. Разбира се. Не, защото става въпрос, че виждайте, свирим класически неща. С господин Заберски, той ми каза, излизаш обаче класиката, викам, не ти мерда, класиката имаш. Колегите, оркестъра, те не... глухонеми ли са? Те въобще не се обажда, само Мишо приказва до сега. Ей, напълнихте ми сърцето, бе. Обаче не можем да започнем заедно. Абсурд. Никога не може да... Да, особено той парче е абсурд. Зато и аз ще започна лекичко така. И те... Виж, се намерите, бе. Става въпрос да се намерите в парчето, не да излезе тук отпред да застанете. Готови ли сте? Готови по местата? Бум! Ма точно така, извика им като... Ма извика им като... Мъжката им извика. Ти пръчка нямаш ли, бе? Не, извика... Ах, как, то ти скъпо, бе. Не, защото аз да ти кажа, моят учител по цигулка, ако нямаш пръчка в гюркия, аз въобще нямаш да се научи да свиря. Готови ли си? Ама... Кой? Супер. От малата някой. Не, бе, чух, какво знат гласа, той. Ми нека бе и те са хора да дойдат да ме видят тук. Те се ме гледат по кръшмите. Да дойдат да ме видят малко тук на лъскаво да изглежда. Аз работи транспорта, транспорта, транспорта. Аз работи транспорта, транспорта, транспорта. Та изкарам колота, та изкарам колота. Та изкарам колота, та изкарам колота. Сега! Честно море, много е добре, сам се тече, аз е по-добре. На морето дубка, чак да каре. Черно море, хаджа лови. Черно море, много е добре, Сенче, осе добре, море додо вка, черва гере, черва море, хаче лоби. Тъжне. Спрати ми паспорта, паспорта, паспорта. И спрати ми паспорта, паспорта, паспорта. Да си платим курорта, да си платим курорта. Да си платим курорта, да си платим курорта. Всичкото черно море, много и добре, сърце вече, аз не бъде. Да бъде до дупка, черно горе, черно море, хаче лови. Черно море, много и добре, сърце вече, аз не бъде. Апа, колегите наблюдавайте внимателно. На жената ти кажи, ти кажи, ти кажи. На жената ти кажи, ти кажи, ти кажи. Твой човек се отдави и въобще не го чакай ти.
Koji čovjek se odavi i uopšte niko čak je ti. Zvično to trešno more, noga i dobro, srce neće ošte podobu. Ne more to dupne, čirne gane, čirno more, ađe lubi. Čirno more, noga i dobro, srce neće ošte podobu. Ne more to dupne, čirne gane, čirno more, ađe lubi. Ej, сега neće treba da premije... Prejte li go tva? Ne. Душете ми щупи главата, как? Не така, бе. Не, тъй си много руса, бе. Не. Миша, я покажи на... Покажи на момичето, не, ти го знаеш. Не. А, пардон, това беше другото. А той пък като удариш на поп-фоп, тебе въобще не мога да... Чакай, сега сетих се, другото. Чакай, аз ще ви покажа сега. Не, ще го направите, бе, ще го направите. Аз съм сигурен, да, ще го направите. Хубаво е момичето, е? Хубаво е, много млади. За нищо не стават. Ами виждате, ти първа сега да се учим ли тука? Училище ще отваряме, дейте така. Но нищо, важното и парчето да стане. Душа, аз съм готов. Ти не знам как. А, добре, хубаво. Със стиховото момиче се запознахме през лятото. Те имаше големи. Хубави очи. Аз се влюбих. Той беше любовта, беше чудо. Питам как можех да го намеря тия хубавото момиче, бе? Такъв хубав човек. Хубава, лятото свърши бързо. Дойде септември. Мене мазекът продавач. Строител на живота на хората. Връщам се аз, нали така, после се е малко отпуска. Тя живееше тук аз на трите етаж горката. Бяха малко ги събърли. Реституция там нещо. Отивам аз отдолу. Никой не се обажда, бе. Какво стои тук, бе? Аз чакам вече час. Свира, то сигра. А песничка, която как ти пел са въпроса с цигулката на ухото, свърши. Вече моя дълг. Няма да съм трудовен цял живот. А стирката ти, ау, че беше хубав. А не може да бъде. Ау, и ще съм какво чок. В този миг затъгало обаче сигнала нещо чух.
затичих се. А не, а какво да видя? А не може да бъде. А пишете се с друга. Трудовека свой стар другар. Забравила си ти. Забравила си нежни целувки, мама мъжда. На друг си подарила ти. Нашия сигнал е майната му. Айде, боли ти се стига вече са. Ще се жалявате. Само той ни косура да дойде тук някакви да ни фанат критиците на мизи. Добър ден! Слушай, ей, музиканте, дай да не преми нещо по-веселичко, така да се размини, а? Готови ли сте? Готови ли сте, а? Критиката е за мен, ром, за щастие е мей хлеб. Критиката е за мен, ром, за щастие е мей хлеб. Розата за ти преизмай, само те обичам, дай критиката. Айде вече старата, айде развалихме я. И то рационата, а тата танчалката. Айде вече старата, айде развалихме я. И то рационата. Ми, бе, Мишо, що се обаждаш сега? Що се обаждаш, само му обърка се.
Кай, имам да правя финал тук. Как ще го намеря той път? Тъс нота въобще ми изчезва от главата. Ей, къде бъде? Еди! Не те разбирам, какво казваш? Кой? Този добре ли е? Къде отиде? Каква гара, бе? Ти, каква гара, бе, врача, ти не прави тук новото метро? Къде отиваш ти, бе? Каква гара? Чакай малко, чакай, сега бе, те ми изчезна този тон. А малко беше останал. Интернационата, не, абсурдно, не. Интернационата, не. А, значи съм абсолютно верно. Интернационата, нали така? А среда. Лишева? Да. Сори. Кувачето го вижда. А, това е портфел. Ще си лягаш ли? Брачът! Свалих я! Живече! Тя те обича! Куче касичка. Къща касичка. Зае касичка. Куче, куче, касичка. Кой?
Лошо, Седларов, лошо. И никакви конски истории. Ало, Чичо, защо кашляш? Значи така решихме да ги подредим на масата. Роднина, милиционер. Роднина, милиционер. Да им съберем уважението на мой. И да им запушим усти. Стига с тия простоти, бе, мамо, излезте. Още никакви хора около кафейнето кресал. Късите рокли бяха на море. Емил Димитров едва беше застал. Алекино, Алекино. Синьо е лече, Ирина облече. Дългата, дългата тягостна нощ. Кордов намери вълшебното цвете. Колош. От дъжда, който чука в листата. С него тогава горяхме от обич. Мили беше малка сама. А на Витоша облаци нови се прегръщаха сякаш вътна. Коста Цонев тогава пред всички обяви микрофон е ваш. Излезе бунтана самичка и запя дно серия. Зелено око момиче откри, за Боян колко много неща са краси. А пък от Джунов така и до днес не разбра, че и нозите май са бодливи. А по Йорданка делфини тъгуват, Гошо потъна са в тишина. Писер все още е юноше пледен, в събота срещу неделя едва. Аз съм само един юноше пледен. Още очаква Мишо Мария на булеварда под Кестен висок. Вятърът свири сякаш сфония, песен от филма Кози Антроп. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Мили възпя своята майчица свята, Петро мъката своя прокур. А от малкия светъл прозорец, за штурците света вече чуе. Нямаше група сигнал и каскади, импресария и може би Маргарита успя да запази своя устрем за по-късни дни. Нямаше диско, нямаше рейки, нямаше още Диана Експрес. Нито на Васко, кой да му каже, толкова кой нямаше каже. Говори ми, тъжна. Нося тишина! Благодаря много! Все се каня един ден да седна и да напиша писмо на моите приятели, с които вече отдавна сме се разпиляли
на разни места и да им кажа колко хубави дни сме имали. Някои бяха силни, други бяха слаби, но бяха добри приятели. Белек на челото си и сяда винаги на края. Дори когато е висок, самотният човек е малък. Събира билки или пък с лисицата на спомените дяла, останали без работа и мъкне вектото си одеяло. Докато другите крещат или говорят за изкуство, самотният човек на масата лови мухите и ги пуска. Но ако пише стихове, той непременно ще остави една сълза в окото или тръскотина в паметта ви. Топла супа, не толкова затворен. Животът му изхвърлен като каса в таното на коридора. И той дом да се обърне с керемините надолу. Той може петъл да иде, но няма да се моли. Какъв ли огън е горял и под каква и отия, за да научиш, трябва много вино с него да изпиеш. Тъй както си върви с петно на ризата си чиста, самотният човек в тълпата се изгубва изведнъж. В едната си ръка той носи книга за душата болна, а с другата самотния човек въженце стиска в джоба и неговия дом да се обърне с киревините надолу. Той може пепел да иде. Пепел да иде, но няма да се мори. Благодаря. Благодаря много. Да, и аз ви харесвам тази песен. Много харесвам също така едно момиче, как пее. Едно име, което ще се чува и в бъдеще. Поли Генова. Oh.
и резинчи хляб в торбата. Тя пристигна, хвърли в ръцете ми шала и прошепна: аз съм Мария, аз съм жената. На всички мъже и на мъртвите даже. Завъртях като перка главата ми, скри се в чешафа, аз припадна до двете и връчите тънки и притиснати в тълбото, като били пръскахме, докато ми напуха гърба си старото слънце. Но напразно горя моите свещи и напразно се стича от окото на чайника топло мляко. Както пръха на игрите се губи детето и тича, така си изгуби тя подиделата пара на влака. Сини круси и резинчиня в тубата, тя сега е при тук и наверно се готви да каже: аз пристига, аз съм Мария жената, на всички мъже и на мъртвите даже. Ще стане съпруга на някой човече сребнив и със злато разъбен. Ще виси на ръката му и ще въмте живота му глупо около със токи, сватовръзки обвързан. А преди добре ще излезе от планище лъсне, обувките прашни за смъртта ще се стяга. После ще липне понеято турбески, без да помаха дори на човека, останал на прага. Стиви круши и резничина в турбата, тя се спре на небето, ще видне към резка да стража. Аз пристига, аз съм Мария жената, на всички мъже и на мъртвите даже. Запомнете това име! Пори Генова! И не е шал! Благодаря ти! Стана бързо! Безвъзвратно! Аз се влюбих! Невероятно! Тя беше малка, мъничка, ай не толкова, почти. Любеше ме и мълчеше, хапеше ме, после спеше. Тя беше малка, мъничка, ай не толкова, почти. Тай, започна страстната ни драма. Аз не казах даже и на мама. Когато каза и ме поиска, аз се ожени, не се устиска. Тя беше малка, мъничка, а и не толкова.
почти. Пръсничето, шоколади, мляко, кифли, мармалади. Тя беше малка, мъничка, ей на толкова, почти. Аглопейтер, празна тиква, а се смятат за реликва. Тя беше малка, мъничка, ей на толкова, почти. Тя изпуши хиляди цигари. Аз износвах дрехите си стари. Веднъж вкъщи се прибирам, те беше с мъж и веднага разбирам. Гледам нея и тя си киска, скъпаняка се натиска. Пернах този скъпаняк, тя нарече ме простак. Пистолета ми насочи, на ме сърцето ми подскочи. Ей, стреляй, стреляй. Estrele. Estrele. А аз си мислех, че те е мъничка, малка, не е толкова. Ще море по себе си.
аз оставам. И си оставам. Такъв оставам. Вече е късно за друго, да. Какъв? Фалши герой. Аз оставам. И си оставам. Такъв оставам. Твърде късно е за друго. Фалши герой. Че доста хора харесват тая песен. Знам. Много ви благодаря, наистина. Крих от публиката едно парче дълго време, защото го направих като подарък. Но сега ще изпея за първи път тази песен. За какво да я пазя? За кога? Нали? Когато сме на 22, морето е до колене. До колене морето е, без сънни нощи, без облачни дни. Живота розов. Е, как да не, когато си на 22. Когато сме на 33, морето бурно е, нали? Да, бурно е и дъждва ли от пълни глупости, кръв и сълзи. Видя ги, нали? Е, как да не си? Как да не си, щом си на 33? Щом си на 33? Когато чукнем 50-те, все още доста е добре. Да, да, добре си е, имаш здрави стени с метални врати.
семейни трохи. Добре сме, как да не сме, щом чукнем 50-те. Сега обаче есента дойде во нашите места. Видяхме я, добре дошла, и казахме, а тя... Как сте? Не сте ли добре? О, не, не, о, не. Все още мислим си, че морето е до колене. Антонио Вивалди. Концерт в ла минор за цигулка и струнен оркестър. Изпълняват на две цигулки Тодор Колев и Ицко Финци.
Наши родные деца, добре дошли. Отдавна чакаме ние тази среща с неописуемо търпение и любов, така както вие сте чакали. Ние сме добре, мили деца. Имаме храна, телевизор, визитни картички, български кът. Имаме всичко. Ние сме добре, мили деца. Вие как сте? Бъдете тихи и добри. Не се съпротивлявайте. Мислете. Мислете за децата си. Заради тях е целият смисъл на нашия старчески живот. Заради вас понякога сме търпели обиди и лишения. Заради вас понякога сме изглеждали недостойни хора. А сега, мили деца, започва нашата художествена програма във ваша чест. Големият град, вие сте забравили гласовете на птиците и животните, които някога огласяха детството ви. Големият град ви даде естрадната песен. Това е имитация. Сега Ицко Финци ще ви върне към сладките дни на детството с имитация. Но тази имитация, мили деца, вече е истинска. Вие знаете тази песен. Пейте с нас, ако искате. Thank you.
са затворени уста. Бях много благодарен, макар и си ома. Бях много благодарен, макар и си ома. Аз наистина, уважаеми зрители, ви благодаря за тази вечер и ви желая една наистина чудесна вечер и лека нощ.